Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. О, да. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Venom 961 и днес ще приключим с тази томбол, аз съм какво са ми питали пишувате. Добре, няма значение. Нека продължим. Така, спечелите безплатни оригинални игри. Какво още рече това, че може да спечелите шивани безплатни оригинални игри? Но вече свърши записването, така че не може да се записвате и не пишете в коментарите да записвам, защото вече сега вече тегля самите сама томбола. Хората, които са се записали, ги съм ги записал тук. Експот, White Devil, Frostman и Redman. Ето вижте. Първо Експот, White Devil, после се записва, после Frostman и после Redman и после се редактира там, че обърка снимката. Та, искам да направя този клип, за да не каже някой, че че това било някакво нагласено, някакви такива глупости. Сега ще видите, че съвсем случайно ще изберем победителя, така че да. Защото, например, някой мога да каже, ей, за пример, White Devil, ако спечели, да речем. White Devil спечели, ти го знаеш, имаш го в скайпе, такива глупости, но няма значение. Затова го правя този клип, за да се уверите, че всичко е съвсем случайно, рандом. Ето вижте, това е random.org. И до там ще изберем, така. Сега, за да спечелите безплатни игри, ние правим giveaway напоследък с BGS, така че бъдете нещерек в Minecraft BG, ще пускаме теми за томболи. Един път в месеца, вероятно. Или във Voodoo Heads TV също тук има, те раздават игри. Но не знам точно кога е, честно казано. Така че харесайте им страницата във Facebook, където ще просто цъкнете на лайк и ще може да спечелите игра. Раздават ги доста често. Така. Random.org. Имаме 4 участници. Минимум 1. Максимум 4. 1. Ако стеглим 1, печели Spot. Ако стеглим 2, печели White Devil. Ако стеглим 3, печели Frostman. Ако стеглим 4, печели Redman. Сега. Добре. Това е играта, която ще спечелят, ако не съм я показвал вече. MHX vs ATV. Мотори. Много е брутална. Точно така. Има мултиплеер, даже така, че и даже и колоп мисля. Я не съм сигурен точно какво има, но ще който ще печели, ще се разбере. Сега! Рейд! Тан-дан! И дами и господа! Победителят от тях е... Експлод, дами и господа! Експлод! И сега... ще му изпратим лично съобщение. Ето, вижте... И точно това ще пращам на абсолютно всички, които печелят томболите за напред. Ти спечели томболите, ще ти пратя ки за играта еди какво си, до 10 минути, разбира се. Така че експот, шпация, надявам се да снимаш епизоди на играта и да ти хареса. Изпращам ти това. И всички от вас за напред влизате по-често в Minecraft BG, защото наистина ще... често ще има такива томболи. Не, не често, често един път, два пъти в месеца може би, не се знае. Та разглеждайте, ще пускаме такива томболи. Дано да ви е харесало. И надявам се да има повече хора, които да могат да се запишат вече, за да бъде по-интересно с повече хора, по-интересно, може би повече награди и така нататък. И ще се видим в някакъв клип на Minecraft сигурно. И няма никакво значение, по-скоро вие ще ме чувате, т.е. вие ще ме гледате, а аз ще ви пиша коментарите. Аз ще ви гледам коментарите. Тоест това нямаше инфолайк. Ще ви чета коментарите. Да, и както и да е, това беше всичко от мен. То вижте рандоморка, ето мърдам тук да не кажете, че нещо Adobe After Effects съм направил магика. Ще дженерейтна още няколко пъти, да се уверите, че няма дженерейтне само едно числото. Аз съм вече съм избрал, ето вижте, полите, но ето. Дженерейтвам, ето вижте. 3, 4, 3, пак 3, пак 3, 2, ето виждате, че напълно случайно става. Ето вижте. Така че някой да не каже, че... Ето вижте. Някой да не каже, че то винаги само едно избирало.
така че това е Random.org сайт за избиране, случайно, и всичко си беше абсолютно нотариално готвено. Е, това е всичко от мен, радвам се, че гледах този клип, имам две съобщения. Едното е мерси много. Момиче играе Майнкрафт, странно. И това е всичко от мен, довиждане, радвам се, защото дебелак тук ви кефи и стреля към блога ми. И довиждане до следващия път, казвам го вече за 10-ти път. Чао!